Боже, добре дошъл в Балкан. Радвам се да те приветствам и за нас е чест да играеш тук. Какво означава за теб да облечеш зелената фанелка? Здравейте. Еми е много, много предизвикателство за мен, за моята кариера. С повече от момчетата сме играли заедно, атмосферата е чудесна и се надявам да зарадваме феновете. Обстановката тук не е изцяло нова за теб. Познаваш добре Йовица Асич. Какво е впечатлението ти за неговата работа и доколко той повлия на решението ти да дойдеш в Балкан? С Йовица се познаваме от доста време. Бил съм и преди играч под неговото ръководство. Колко повлия, имахме само един разговор и след това нещата се случиха. Смисъл такъв, че доста добре го познавам и ми е приятно да играя под неговото ръководство. Какво е мнението ти за играта на Балкани, за представянето на отбора този сезон? Имаш ли възможност да наблюдаваш мачовете? Единственият мач, в който успях така да ги наблюдавам, беше за купата, където играх срещу тях. Мисля, че са добре сформиран отбор, подреден, играят отборно. За класирането мисля, че то си показва отбора на първо място с една загуба. И се надявам да е до края на сезона. Какво мислиш за нивото на първенството тази година, за отборите? Доста от тях се подсилиха сега. Мисля, че нивото е добро. Мисля, че всеки може да победи всеки. Всеки домакински матч е доста тежък за гостуващите отбори. Особено след края на трансферния прозорец, новите попълнения мисля, че ще дадат още по-голяма сила на отборите да се представят по-добре за плейофите. А какви са твоите очаквания за третия етап? Моите очаквания са естествено всеки матч да покажем добро представяне и да задържим позицията си на тази, която е в момента. Нормално е всеки един отбор да излиза срещу нас и да иска да ни победи, поне сме първи в класирането. Ще ви, надявам се да запазим първата позиция. Ти имаш договор до края на другия сезон. Каква е целта ти с Балкан? Какво искаш да спечелиш? Нормално е да искам да спечеля абсолютно всичко, което имаме възможност да спечелим. Дали ще се случи това, естествено си зависи от нас. Също и от подкрепата на феновете, които мисля, че са едни от... Може би най-силната публика в България. Играл си много пъти срещу феновете на Балкана, сега имаш възможност да играеш зад тях в арена Ботевград. Какво означава това за теб? Мисля, че за всеки един състезател е доста голямо удоволствие такива фенове да стоят зад гърба, особено и не само във важните мачове през целия сезон. Също така, сигурно си е голяма отговорност за нас играчите, тези хора да не ги разочароваме, така че се надявам, че публиката ще бъде с нас и в двете фази, в лошите моменти и в добрите моменти. Какво е важно за теб, за да се чувстваш добре в отбора? Мисля, че най-важното нещо е да има атмосфера в отбора, да се разбираме помежду си. Дори има такива моменти през сезона, където се стига до някакви изкарвания. В смисъл, това са нормалните неща, но най-важното за мен е атмосферата и всички да са щастливи. Ти си печелил всичко в България, и титла, и купа, и суперкупа. Какво още би искал да спечелиш и да постигнеш? Със сигурност искам да стана шампион с Балкан. Пак казвам, надявам се да се получи това. А след това мечтата ми е да стана шампион с моя роден клуб, от където съм тръгнал, Черно море. Днес навършваш 30 години. Би ли направил една кратка равносметка на живота ти? Какво успя да постигнеш, какво не и за какво мечтаеш? Мисля, че доста неща се случиха през последните години. Радвам се, че успях да се върна след тежката контузия, която претърпях преди 5 години, за да мога пак да играя на едно, така мога да кажа, доста добро ниво. За какво мечтая? Естествено, в професионален план мечтая за още финали, за още титли, за още хубави моменти. Какво би искал да кажеш на феновете на Балкан? Бих искал да им кажа, че ги очакваме в залата, очакваме да ни подкрепят, както казах, и в лошите, и в добрите, и в лошите моменти. И естествено се надявам ние да ги радваме след всеки матч. В личен план, какво съм променил в себе си, аз много не обичам да говоря за себе си, надявам се, смисъл такъв, че... В личен план мисля, че поне малко съм израснал като... Абе, какво си израснал?
Ами доста от професионална гледна точка. Да, да. Ай, Марин, това. Марин, това.